Те ли разговор с господин Рашков към този момент за случващото се, което предаваме на живо? Не, аз бях в Министерски съвет с неговия заместник преди малко и преди малко включих телевизора да видя какво се случва. Не съм имал директен разговор. Връзката ни с министър. Господин Петков, казвате, че сте имали разговор с заместник министър на вътрешните работи. Той как се проведе? Къде се проведе? Не, той беше участник в Министерски съвет. Днешният Министерски съвет беше онлайн. Онлайн. По интернет, защото имаме доста хора, които са под карантина. Добре, благодаря ви, министър-председателя на държавата Кирил Петков, ексклюзивно в ефира на BTV. Благодаря ви, господин Петков.